Нека да разгледаме и наличните тренировки. Първата цели да отпусне раменете и врата, да ни тонизира и да предпази от физическо напрежение. Преведа го буквално, просто така беше написано. Общо взето, слагаме ръцете на тила и свиваме лактите. Втората тренировка се нарича Hard Disc Frog. С нея целим да разтегнем и отпуснем кръста, също и да се предпазим от проблеми в тази област на тялото. Третата тренировка се нарича Wrist Stretching. Общо взето, това упражнение ще ни помогне да отпуснем китките. Доста полезно при хора, които работят на клавиатура.